голяма част от тези кредити са спекулативни кредити. Той взима кредита с спекулативна цел. Спекулативната цел е да купи жилище и да забогатее. Така както вече имаме огромни школи, купуват по 3, 4, 5, 6, 10, 15 апартамента, всичките на кредити, така наречената пирамидна или верижна система, дали може би за илюстрация в рамките на 30 секунди имам изплатен апартамент, взимам ипотека и с него купувам втори апартамент. Втория апартамент няма ипотека и е чист, но първия има. С втория апартамент взимам ипотека срещу втория апартамент, купувам трети. И после взимам срещу третия за четвърти. И става една огромна верига и става една фантастична печалба, докато схемата работи. Проблема е, че няма значение дали закъсаш на трети, пет или на 15-ти апартамент. Като закъсаш, всичко рухва.